Лимит. Има ли надежда? Има много проблеми с начина, по който сме организирали нашата окупация на обстановката, в която се намираме. Някои от тях са логистични, социални, дори духовни проблеми, а някои от тях са екологични и икономически проблеми. Всеки начин на живот, който се основава на използването на невъзобновяеми ресурси и се основава на хиперексплоатацията на така наречените възобновяеми ресурси, живот, който възприема света около тях като състоящ се от ресурси, а не същества и общности, които да влизат в тези реципрочни отношения, ще унищожи наземната му база. Културата ни унищожава земната си база през последните 6000 години. Това не е много умно на ограничена планета. Мисля, че много от нас все повече осъзнават, че доминиращата култура убива планетата. Можем да спорим дали ще останат малко бактерии или нещо подобно. Но когато 90% от големите риби в океана изчезнат и когато има толкова пластмаса, колкото фитопланктон, когато изчезването е 1000 пъти по-бързо от преди години. Или това е просто игра с числа, за да видим дали ги убиваме или не. Много от нас не знаят какво искат и няма много стратегическо мислене. Губим лошо на всеки фронт. Тези, които са на власт, са твърдо решени да унищожат планетата и повечето хора не се интересуват. Има фалшива надежда, че изведнъж по някакъв необясним начин системата може да се промени. Или технологията ще ни спаси. Или Великата майка. Или същества от Алфа Кентавър. Или Исус Христос. Или дядо Коледа. Всички тези лъжливи надежди водят до бездействие или поне до неефективност. Всички сме били учени, че надеждата в някакво бъдещо състояние, като надеждата в някакво бъдещо небе, и трябва да бъде нашето убежище в настоящата скръб. Нещата няма да са наред. Нещата в момента не са добре и се влошават. И то бързо. Как да продължим, ако нямаме надежда? Надеждата всъщност е проклятие. Будистка поговорка: надеждата и страхът гонят опашките си. Много хора със сигурност чакат да напиша за апокалипсиса, за да оставят читателите с чувство на надежда. Но какво точно е надеждата? Вече не трябва изобщо да се надяваме. Ние просто трябва да вършим работата. Ние трябва да се грижим сюнгата да оцелее. Ние трябва да се грижим прерийните кучета да оцелеят. Да се грижим гризлитата да оцелеят. Да правим каквото е нужно. Бих казал, че когато надеждата умре, започва действието. Защото, когато искам сюнгата, дърветата пред прозореца ми, малките ми ноги, живеещи в пясъчни дъна на потоци, тънките саламандри, пълзещи през дъфа. Действам, за да ги защитя. Не просто се надявате вашият любим да оцелее и да процъфтява. Вие правите каквото е необходимо. Отказът от надеждата не те убива. Това дори не те прави по-малко ефективен. Всъщност това ни прави по-ефективни, защото преставаме да разчитаме на някой или нещо друго, за да разреши даден проблем. Преставаме да се надяваме, че проблемите някак си ще бъдат решени чрез магическата помощ на Бог, Великата майка, клуба Сиера, доблесните гледачи на дървета, смелата сьомга или дори самата земя. И просто започваме да правим всичко необходимо, за да разрешим тези проблеми чрез себе си.
И когато престанем да разчитаме на надеждата и вместо това започнем да защитаваме хората, нещата и местата, които обичаме, ставаме наистина много опасни за онези, които са на власт. В случай, че се чудите, това е много добро нещо. Много е важно да започнем да изграждаме култура на устойчивост, защото това, което правим, очевидно не работи. Това е добре, но какво трябва да се направи? Вярвам във важността на независимото мислене, призовавайки хората да се справят с належащите глобални предизвикателства и да вземат свои собствени информирани решения относно това, което трябва да бъде отменено и изградено наново, вместо сляпо да следват моите или нечии указания. Но има дълбоко вкоренени връзки с индустриалния капитализъм и цивилизацията. Да се свържем отново с физическия свят, включително земята, която обитаваме, като предизвикаме културните разкази, предадени ни от миналите поколения. Разбиране, че удобствата на нашия начин на живот идват за сметка на други хора, нечовешки видове и цялата планета. Освен това, това включва признаване на недостатъците на нашата предполагаема демокрация, разкривайки я като корпоративна плутокрация. Прогресът и икономическият растеж, измерени чрез БНП, не са в най-добрия интерес на планетата. Включите защитата на Земята, където живеете, в основата на вашето съществуване. В голямата схема на нещата няма нищо по-значимо от този ангажимент за оцеляването на планетата. Разделителната линия е между тези, които правят нещо и тези, които не правят нищо. Направете нещо. Това е, което искам да направите. Това е същото нещото, което анадромните риби и върховете на апалачите биха ви помолили да направите. По-добро място, защото сме родени и защото ще живеем тук.